дошли пред Теб. Понеже те са уверени, че Ти си даваш отговор и Ти ще помагаш в живота Божия. Исусе, ако има болнави, ела святи души. Ела святи души, освободи и цели Господи. Ела святи души, благослови Твоят народ и желая да дойдеш с Твоя дух, да минеш от Твоето хваление и да ги употребиш, Боже, не те да пеят, но Ти да пееш, Господи, за Твоето име. Да употребиш, Господи, тези дечица, където ги приготвиш Ти за Твоят рожден ден, Боже, за тези стихове, Боже, да им даш мир на моите брата и сестри, за да Ти издигат името, да бъдат силни пред Теб и свободни този обеден час, да освободи, Боже, всяка една душа, за да Те хвали и да Ти величе Твоето велико име, Боже. Предаваме дела молитвата в Тебе, Господи, приемай, Боже. Амин, Исус. Амин, Господи. Но Той роди и много сърца. Защото ние нямаме вече плътски сърца и плътски души, но ние имаме родени сърца, родени души, които Бог е родил, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Нека до 10:30 още изпейте една-две песни, да може да почваме 10:30. Айде! Really
Партизанен, нека да отворим широко сърцата си, брати и сестри, защото днес виждаме света празнуват с ядене, пиене и с всякакви неща, но ние ще празнуваме с нашето хваление, с нашите сърца и с нашите души. Нека Бог да ни благослови. Нека да изпеем една чудна песен. Майката му е Мария. Нека много хора ще повярват, ще плачат. Майката му е Мария, която ще хвали и величае Неговото име. Едно. Нека дойде Твоята сила. Нека дойде Духът Ти, Боже мой, върху сърцата ни и душите ни, Боже мой Исусе. Защото Ти си ни направил да прославим Твоето име, да въздаваме хвала на Твоето име, Боже, защото си свят и пресвят и Ти заслужаваш за прослава. Ние Те молим, Господи, нека този ден, който ние празнуваме за Тебе, нека този ден да бъде един от най-прекрасните дни, които ние хвалим и величаем Твоето име, Боже мой, защото по лицето на земята всички хвалят Твоето име, всички величаят Тебе. Осана във висините, благословен, който иде Господно име. Велик си и велики са Твоите дела, Боже. Нека слава да бъде от Тебе, Боже мой. Амин. Кажи ми Ти, обичаш ли ме, чадо, ми кажи ми Ти, обичаш ли ме, чадо, ми кажи. Агънцето ми паси, Ти овцете ми паси, а в земята ще Ти дам венеца на живот. Изкупих Те от греха, Твоята смърт понесо върху мен. Изкупих Те от греха, Твоята смърт понесо върху мен. Агънцето ми паси и овцете ми паси, а в замяна ще Ти дам венеца на живот. Агънцето ми паси и овцете ми паси, а в замяна ще Ти дам венеца на живот. Изкупих Те от греха, Твоята смърт понесох върху мен. Ти си този Господи, който сътвори небето и земята и създаде човека по своят образ, за да не повярва един, който вярва в Тебе, да не погине един живот, защото Ти дойде за бедния, Ти дойде, Господи, за неграмотния, Ти дойде за отхвърления, за лудия и отхвърления народ. Но Ти казваш, младостта на този свят, Господи, е мерзост пред Тебе, но има един свят, който Ти си ни приготвил във вечната радост и във вечната почивка.
кажи ми ти, кажи ми ти. Tu me stradi Dio, me tu stradi Dio, me tu me marzi Dio, me tu me fuori Dio, despacito tu me tu me stradi Dio, me tu me marzi Dio. Tu me fuori Dio, despacito избавление кауме, само вернение, маскарine туме, кале святосте, избавление кауме, само вернеге, маскарбинето ме, кале святосте. Мето ме ги срадиго, мето ме ги марзиго, мето ме ги фуридо, Despacito. Нека да търсим Господа, не да го търсим с езика си, но да го търсим сърцето си. Защото Бог иска да живее в твоето сърце и в твоята душа. Нека Бог да ни дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб, прости ни дълговете ни, както простихме на нашите длъжници. Идей да нас завеждаш в изкушение, избави от лукавия, защото царството и силата и славата е до века е Твоята. О, Господи, святи Боже, Ти, Господи, този ден си роди, Боже мой, в нашите сърце, в нашите души, Татко Небесни. Господи, Ти даде голяма цена зарад нам, Боже мой, не пари ни злато, Господи. Ти даде цена, Господи, Твоята свята кръв. Ти, Господи, беше бит хулен зарад нам, Боже мой. Ти да ни избавиш от смъртта, Господи, Татко Небесни. И ние сме толкова благодарни за Тебе, Господи, че Ти да изкупи с Твоята кръв и с Твоята правда, Боже мой. Ти направи, Боже, земята и небето зарад нам, Боже мой. Иди ни, Господи, да бъдем Ти, където си Ти, иди там да бъдем, Боже мой. Молям Те, Татко Небесни, Ти да благослови сега, Боже мой, и брата и сестри, да изпратиш духа си, Господи, Той да ръководи, Боже мой, с песни, Господи, и с Слово, Татко Небесни. Нека да падне, Господи, от небето, както Твоя дъжд пада, докато ни напои, Боже, то така ни се връща, Татко Небесни. Молям Те, Татко Исусе мой, Ти си правен и Ти си истинен, Татко. Въздигам и предавам всичко в Твоите важни ръце, Боже. Алелуя, Боже. Амин, Татко. Амин. Слава да бъде на Неговото свято велико име, мили брати и сестри, че тази заран имаме тази чудна възможност да дойдем пред нашия Господ Исус Христос. Вижте, Исус, когато беше на земята, Той взе едно детенце и го представи пред учениците. И Той каза, ако не се обърнете като това малко дете, никак няма да влезете в Небесното царство. И който се смири като това дете, той е най-голям в Небесното царство. И ние виждаме, мили брата и сестри, нашият Господ Исус Христос. Той се ражда като малко дете. Като се ражда като малко дете, Той показва своето си смирение. И за нашия Господ нямаше една родилница, която да беше с най-хубавите легла, с най-хубавите одеяла. Но нашият Господ беше в една ясна, в един обор, където този обор миришеше, може би на крави, може на овце, може на кокошки. Но Той се роди в тази и в тази кошара. Господ, вижте колко смирен и колко снижен дойде на земята, защото Словото Божие казва така: началото бе Словото и Словото бе Бог и всичко чрез Него стана
и Словото стана плът и пребаваше между хората.